Здравейте! Вчерашния ден, 8 септември, беше една много важна дата, освен като църковен празник, а именно Рождество на Пресвета Богородица. Беше мой личен и професионален празник, защото на 8 септември миналата година официално отвори врати Remax by the Sea, офиса, който създадах с цялата си любов и сърце до морето. През тази една година имаше от всичко. Имаше положителни емоции, имаше трудности, но най-важното е, че до мен застанаха хора, които ми се довериха и които са с мен в момента, моят екип. Безкрайно много ви благодаря, колеги. Вярвам, че заедно можем много. И именно тук ще цитирам един от любимите автори на Свилен Иванов, а именно Саймън Синек. Success is a team sport, или успехът е отборна игра. Моята история в Remax започна през пролетта на 20-та година, когато се присъединих към екипа на Remax Family и станах техен офис асистент. След това, през лятото на 20-та година, отворихме Remax Home и бях офис менеджер там. Логично, през 22-та година отворих свой офис, Remax by the Sea. За мен Remax е екипен дух, доверие и взаимност, възможността за споделяне и получаване на ноу-хау на международно ниво. За мен и екипът ми най-важните ценности, които изповядваме в офиса, са почтеност и надежност, експертиза и професионализъм. Най-важно за нас е да предоставяме на клиентите си 5-звездно клиентско преживяване и те да нам препоръчват на свои познати и приятели, които имат имотни нужди. Една година сме и вече проходихме. Вярвам, че най-доброто предстои. И както казва Радо Ванчев, пълен напред!